се запазило. Тук вече ми трябва 10 кода. Аз съм на нашата любима игричка. Някой ме е атакнал. И да, ни обрал парите, но ние за това не се притесняваме. Поредицата не съм започнал вие да... Просто ние... Да. Сега няма час. Има още малко пътеки. Да, виждате. Опа, корабите са ни рипнали. Сега няма да ни рипнат. Да, виждате, всички са ми максималния ранг. Не мога да как не са се справили. Вау! Малко да не. Много звезди ще моята. Мен това не ме е грижа. Къде? Колко там живеем ми е нападнал някакъв схак. 33. Да. Извинете за лагането, не е така представя. Нас не е така. Може би. Да, спираме го. Поне знаем, че са ни направили нещо. То е голямо. Базата ни на Clash of Clans е много променена. Имаме още. Искаме всичко макс. 2000 нищо ни прави. Нищо проблемно. Да, пак ние си купуваме. Вече всичко ни е. Столиците? Как се може? Да, чаш. Ето го, вече имаме Макс. С безкрайните диаманти, които имаме. Така. Смоле. Бръм правим. Апгрейд. Бръм. Ето на бръм пак правим апгрейд. Пак. Опа. Нямам какво за промоция. Опа, пак не. Нас не интересува. Ето пак. Значи вече сме 35 лева, което стана хиперизи. Ладата ни е най-силната на света. Определено. Имаме бомбички. Стор. Хангар. Не искам малко. Хангарче.
който ще го апгрейдне на макс левел. Значи на другия остров е по-чисто. Там се слагат хангари и такива летящи неща. Тук не виждате на хангар. Но нямаме място. Вече имаме хангар. Да, но малко ще направим и така. Йо. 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 Опа. С левове вече. Сега. И да. Опа. Опа. А защо не? Чакайте. Дами и господа, ето някакво за малко не. Но флаг, бебе! Америка. Не. Виж, искам базата на американска. Нека да сложим малко американски флаг. Да, но не намирам къде имам. Аз имам Америка. Да, бе, вярно. Ето го. Забито през 1000 през когато ние сме забили, когато американците забили флаг. Но! Ако ми казвате на страна, благодаря ви много. Аре, да. Така да ми господа, върнах се, бебе. Нали? Върви. Нали виждате, че хакери. Хакери. Бум. Ето. Я. Да, имаш право. Но аз съм слабака на игри. Особено тези. Ти не си слаб. Да, разбира. Но да ти кажа нещо. Защо и не си изтеглиш Battle Island? Поне с хак. Ще си като мен. Опа, извинете за това. Готово. Няма да ще отключиш нещо друго. Виждате, Anti-Air Gun Rank 6. По-скоро накратко AA Gun. Air Gun. И виждате, като истинското в началото, вие само с едно уради. А това защитава нещо като в Clash of Clans Air Defense. Аз ги отключих. Ти слабия!
какво са германци на нищо. Тая армия малко добре. О, бах и островчето. Има, ето това в началото е Хиган. Значи, започваме. Нищо няма да направим. Казвам ли това? Атака! О, подява. Ето си медик. Дайте така. Да, похватчихме. И успяхме, да. Не разбирате ли, че не трябва да войни. Да, смятам всичко това да бъде този епизод. Надявам се ви е харесал. Кажете, коментирайте. Мога да ви покажа, че знам, бе, брат. И аз бях Нинджа Брайан.